Зъбченцето всичко ми казва какво правиш. Една птичка. Миеш ли си зъбките? Защо? Като си дойде, трябва да ходим да видим зъболекарката какво ще каже. Hai visto che ho preso 5 euro? Fino lì, per lo chef, la panna. Мамо, ако много те боли, тати да те заведе, ако не можеш да изчакаш мама да се прибере. Мама като се прибере, ще ходим на зъболекар, да видим да оправим всички зъбки. Stefano la trottola. Ето, трябва всички да ти израстат и тогава ще сложим това да си изправиш зъбките. Няма, мамо, защото после зъбките трябва да си ти прави, да си ти хубави. Да, мамо, такова се слага. Друго, какво ще ми кажеш? С училището доволна ли си? Stai butti a terra. Папкаш. Браво, мамо, папкаш. Basta.